Житената питка от Галина Златина. По пътечката към вкъщи дядо уморен се връща и за дългите поводи кроткият сивушко води. Той дърва за огрев кара, здраво вързал е самара, а в празната турбица няма вече и трошица. А пък бабата сърдита хем се чухка, хем се пита: този стар глупак не зная до кога ще го изтрая. Иде в мелница, защото ми е свършило брашното, а пък без брашно се връща. Ще запаля тая къща, грам брашно не ми остана. Как сега да го нахраня? Но премете тя хамбара, остърга и нощвите стари, да опече му едничка питка с хрупкава коричка. И от печката веднага на прозореца я слага. В пъстра кърпа я завива, да полека да изтива. Ала питката хитруша се огледа и услуша: ах, каква съм хубавица и съм истинска умница. Надалече ще отида, този свят широк да видя. Тя на двора скочи леко и търкулна се далеко. А насреща и тогава гладен заю се задава. Питка румена съзира и учудено се спира. Ах, каква прекрасна пита! Ей, сега ще я опитам, че от вчера не съм ял и от глад треперя цял. Ала питката хитруша му отвърна: Зайо, слушай, зърнахте и мигом лесничко ти измислих цяла песничка. Аз съм питка житена, от хамбар пометена, от нощви остъргана, в печката опечена. От баба избягах, от дядо избягах, да го видя този свят голям. Та на теб ли, Зайо, ще се дам? Песничката го замая. Зайо примижал мечтае: пей си ти каквото знаеш, ще те хапна най-накрая. Ала питката хитруша се огледа и услуша, заобиколи го леко и търкулна се далеко. А насреща и тогава гладен вълчо се задава. Питка румена съзира и учудено се спира. Ох, каква прекрасна пита! Ей, сега ще я опитам, че от 2 дни не съм ял и от глад треперя цял. Ала питката хитруша му отвърна: Вълчо, слушай, зърнахте и мигом лесничко ти измислих цяла песничка. Аз съм питка житена, от хамбар пометена, от нощви остъргана, в печката опечена. От баба избягах, от дядо избягах, от заю избягах, да го видя този свят голям. Та на теб ли, вълчо, ще се дам? Песничката го замая. Вълчо примижал мечтае: пей си ти каквото знаеш, ще те хапна най-накрая. Ала питката хитруша се огледа и услуша, заобиколи го леко и търкулна се далеко. А насреща и тогава гладна меца се задава. Питка румена съзира и учудено се спира. Ох, каква прекрасна пита! Ей, сега ще я опитам, че от 3 дни не съм яла и от глад треперя цяла. Ала питката хитруша и отвърна: Мецо, слушай, зърнахте и мигом лесничко ти измислих цяла песничка. Аз съм питка житена, от хамбар пометена, от нощви остъргана, в печката опечена, от баба и дядо избягах, от заю и вълчо избягах, да го видя този свят голям. Та на теб ли, Мецо, ще се дам? Песничката я замая. Мижи меца и мечтае: пей си ти каквото знаеш, ще те хапна най-накрая. Ала питката хитруша се огледа и услуша, заобиколи я леко и търкулна се далеко.
А насреща и тогава гладна лиса се задава. Питка румена съзира и очудено се спира. Най-вежливо поздравява. Добър ден! Къде тъдява? Не довиждам май с очите. Камък ли си или пита? Питката вежливо също с песничката й отвръща. Аз съм Питка Житена, от хамбар пометена. Чакай, каза лиса. Ах, вече много остарях. Песничката ти прекрасна, майче не дочувам ясно. Пак ми я изпей, ала по-наблизичко ела. Знаем, лиса опашата майсторка е на лъжата. Ала Питката не знае и умът ти се замая. На муцуната на лиса доверчиво се курдиса. Примижа с очи за смяна и със сладък глас подхвана. Аз съм Питка Житена, от хамбар пометена. Чакай, каза лиса. Ах, нито дума не разбрах. Пак ми я изпей, ала по-наблизичко ела. Питчицата доверчива по-наблизичко отива. От езика на лисана песничката си подхвана. Аз съм Питка Житена, от хамбар пометена. Но умницата голяма беше тук, а пък я няма. Изведнъж какво ли стана? Просто лапна я лисана. И засмя се тя тогава. Тая Питка вироглава нито беше хубавица, нито някаква умница и не пееше изкусно, ала беше много вкусна.